Здравейте! Дойде време за новото видео. Днеска ще разгледаме как стоят нещата с новото строителство в България. Значи аз преди съм правил такова видео, само че то разглеждаше данните до 2022 година. Съвсем наскоро от НСИ пуснаха данните за 2023 година. Ето показвам страницата в НСИ, ново построени жилища по брой на стаите и по области. Значи, данните за 2023 година, мисля, че ги пуснаха миналата седмица. И реших да направя отново видео за тях. Защото, знаете, това е една много голяма тема за спекулации. В YouTube сигурно ще намерите, не знам, хиляди видеа на брокери, на не знам си какви там, дето обясняват. Повечето обясняват пълни щуротии, нали, къде се е строило, къде не се е строило, къв бум имало, къв бум нямало. Дали въобще са такива нещата реално. Сега точно това искам да покажа. Ето, директно започвам с данните. Това е София, за София град става въпрос. Тук за всяка година може да видите колко броя жилища са построени, като различните цветове показват жилища с различен брой стаи. Тоест, ето тук синичкото е там колко, около 250 жилища с една стая и така нататък. Какво се наблюдава? В София, аз предния път го казах, в момента има някакъв голям бум на строителство, когато такъв бум до сега в София е нямал. Поне от 2004 насам, сега не знам по време на комунизма как са изглеждали нещата, никой няма да ни покаже тези данни. Но да, в момента има някакъв бум, обаче ще разгледам малко по-надолу и имам ги агрегирани данните. Това, което искам тук да покажа. От 2018 до 2022 имаше една тенденция, където жилища с по 4 стаи растяха всяка година и всяка година. Състрояха се повече и повече от тях. В 2023 година тази тенденция вече се развали. Виждаме, че има по-малко построени от тия големите жилища. Но пък за сметка на това пак се вижда някаква тенденция за тия 6 плюс стаи, които са. Не смятам, че те са апартаменти, по-скоро са някакви къщи или нещо подобно. Но ето сега в момента вече се наблюдава пък ръст на още по-големите жилища. Тоест, има си отново двустайни и тристайни, масовката е така. Вече 4 стайните почват да намаляват, обаче пък тия 6 стайните, 5-6 стайните, те сега са в подем. Интересно е. Другото, което интересно искам да кажа, ако ето 2013-2018 в София няма почти никакво строителство. Що обръща вниманието, защото сега ще погледнем другите градове и ще видим там за какво става просто. Но ето тук в София, това са 6 години, 1, 2, 3, 4, 5, 6. При тези 6 години почти никакво строителство не се наблюдава и 2019 започва вече да се строи отново и 2020 и т.н. Самия бум на строителство в София. Тоест, миналата година са построили горе-долу пак същата бройка жилища, които се построят 2020, 2021, 2022 и така нататък. Няма някакви катаклизми в София, всичко си е както си беше последните няколко години. Поглеждаме Варна. Ето, за сравнение с Варна с София, където в София тук е няма строителство, във Варна явно като курортен град или не знам какво, няма финансова криза, няма след финансова криза, винаги се строи. И винаги, както виждате, най-много апартаменти са двустайни във Варна. Следват ги тристайните, ето последната година, което е интересното, едностайните се увеличават. Също, което е станало 2014 година. Сега не знам, мога да спекулирам, защото 2014 година е имало много едностайни апартаменти построени във Варна, може би заради кризата, за да са по-евтини, да се продават по-лесно. Защо в момента се строят много едностайни апартаменти, не знам. Трябва да питате някои от строителите. Най-вероятно има търсене, за да ги строят. Не трябва да спекулирам. Както виждате, броя на тристайните се стои като фиксиран 250
300 апартамента се строят всяка година във Варна, не знам що. 125 са около 5 стайни и така нататък. Тоест във Варна няма кой знае какъв катаклизъм. Нали как? Сравнено даже с последните повече от 10-15 години, може да кажем, че е в рамките на нормалното. Продължава да се състои. В Пловдив, ако ви е интересно, нали, може да видите, че процентно се строят по-големи апартаменти. Нали, ето вижте, че около 1/3 от всичките са 4 стайни, докато във Варна е доста по-малко и в София може би нали, като във Варна. В Пловдив, нали, пак силна година, 2023, строил се е доста. Може би се чуете, що въпреки че строи много, цените продължават да се увеличават. Това е много интересен въпрос. Никой не може да ви каже. Ако питате брокери, ще ви кажат едно, ако питате други хора, ще ви кажат друго. Тук с цени много няма се занимавам, защото е безмислено. Това е, нали, най-спекулираната тема в България. Друг интересен град, който искам да покажа, е Бургас. Ето вижте, в Бургас се е строило много, нали, тук говорим за 2500 на година, това е съизмерима цифра с София. Нали, и то София сега ги достига 2500 на година, докато в Бургас преди финансовата криза е било много голямо строителство, от тогава постепенно намалява и ето виждаме сега отново увеличаване. И то доста интересно увеличаване. Както ще видим малко по-надолу, почти двойно са се увеличили всички построени апартаменти в Бургас от 2023 година. Явно наблюдаваме вече някакъв бум там. Защо е така? Не знам. Най-вероятно заради беженците, които са там от Украина, може би, но много ме съмнява, че те пък... не знам, това са пълни спекулации. Както виждате, в Бургас се е строил доста. Друго интересно нещо, което искам да разгледам, ето сега, тук съм ги сметнал, съм ги сумирал всички апартаменти по всяка година. Общо колко апартамента са построили. Няма значение колко стаи са били. Обща бройка. Ето вижте, в София, абсолютен лидер. Миналата година са построили 6156 апартамента. В Бургас 4000, тя е на второ място. Ето вижте, от 2000 изведнъж скача на 4, т.е. двойно са се увеличили построят апартаменти в Бургас, докато в София не е двойно, тук си е почти в рамките на... Нали, увеличили са малко, 10%, нещо такова. Не повече. Във Варна, ето виждате, последните няколко години се строят по 3000 нещо, там си е стабилна работа. В Пловдив също си е горе-долу, нали, в рамките на нормалното, от 2020 насам. Нали, ако погледнем преди това, там съвсем са другите числата. Но, що е поканата таблица? Ето сега, тази таблица може да видите всички градове в България. Колко апартаменти са се строили. И ето, поглеждаме сега долу. Видим. Само 10 апартамента за цяла година са се построили във Видин миналата година. Значи София, Варна, Бургас пръскат от строителство, Видин нищо. Силистра абсолютно същата работа, Смолян същата работа, Разград, Габрово и т.н. Според мен тия областни градове, които са в дъното, те са един вид умиращи градове в България, защото Враца, Търговище, Монтана, нали, Северозапада, Разград, то няма нищо около, нали, в тях. Явно няма толкова почти никаква икономика, където хората да работят и просто няма кой да ги купуват тези апартаменти, които се строят. Докато тия, които са в горната част, явно те са перспективните градове. Сега всеки може да се ползва тези данни да се прави някакви заключения. Нали, аз ако обичах да правя заключения, бих казал, във Варна се строи последните почти 20 години.
нали, стабилно, нали, може би ще продължи и нещо и за напред. Сега, дали ще продължи, дали няма да продължи, не знам, но нали, може да се опитате някакви нали, заключения да се направите. Докато тия, където последни 20 години по принцип не се строи, нали, нещо много фрапантно трябва да стане, че изведнъж да почнат да се развият тия градове. Просто като нали, интересна тема за размисъл може да се направите от тая таблица. Другото, което е нали, също много интересно в София, в момента се строят по 6000 апартамента. Ако погледнем само 2018, там са 500, 10 пъти, даже 12 пъти увеличение. И то нали, не е плавно да се увеличи. От 500, 3 пъти се дигат на 1500, 2 пъти се дигат на 4000 и т.н. Рязък бум на строителство в София. Явно рязко са засели нови хора там и искат да си купуват апартамент. Не знам точно каква е ситуацията. Друга табличка, която е. Това вече не гледаме общия брой на апартаменти, общия брой на стаите, които са построени, защото нали, от тия данни на НСИ виждат, че имаме информация за 1, 2, 3, 4, 5 и 6 стаи. Тоест, нека знаем колко апартамента с по колко стаи са, може да ги сметнем общо колко стаи са построени. Ето София 17200 стаи. И те са поне 17200, защото на последната графа е 6 плюс, т.е. не може да са повече от 6, може да са 8, може да са 10, но ние ги смятаме 6. Ето София миналата година 17 000 стаи. 2022 16 000 стаи. Както казах, почти също. А 2018 са били 1500 стаи. Или даже ако гледам 2017 са били 700. Нали, повече от 10 пъти увеличение. В Бургас имаме 9000 стаи. И както виждаме, нали, тия числа са от... Нали, строил се е по 9000 стаи в Бургас, но той е бил преди голямата финансова криза, която беше. Нали, също, ако някой може да се прави някакви изводи, не би било невъзможно да допусне, че тъй като сега в момента пак се строят по толкова много стаи в Бургас, може пак да дойде криза. Не, че едното има нещо общо с другото, но както и не. Варна е 8000 стаи, като нали, няма някаква фрапантна разлика. Какво друго е интересно? Ето видим 44 стаи за цяла година. Най-лошата година във Видин е била 2021, където са построили само 8 стаи. Да, значи това са данните за пазара на строителство в България. Дето се казва, апартаменти се строят, няма да свършат. Предполагам, че и до година пак ще се построят. Ако не толкова, може би поне на половината, че нали, аз не виждам какво точно пречи да се увеличи, да се увеличи строителство. Но да, като цяло не мисля, че той има кой знае какво поле за увеличение скоро, защото аз поне имам преки наблюдения от Варна от последните почти 20 години. Те в момента строят на всички зелени площи, където бяха между старите блокове. Нали, в тия крайните квартали, примерно блоковете бяха на по 200 метра един от друг и те бяха тия поляни празни нали, до сега и в момента почнаха да строят вече на тях. Не знам, до 3-4 години максимум, мисля, че вече няма да има място за строене в сегашните, нали, поне сегашните граници на града, без да почнат да събарят някои от старите блокове, нали, на тяхно място да строят нови. Или къщи. Нали, както в София да събарят там 10 къщи от един квартал и на тяхно място да правят кооперации. И аз не знам точно какво ще стане, като се стигне този момент, защото има, примерно във Варна, доста презастроени квартали, като Цветния квартал. Там в момента е пълен ужас. Няма нито къде да се спира, нито има гаражи. Много зле. Преди 15 години не беше тъй.
И нали, хората тогава си купуваха там нали, жилища, защото си беше добре. Нали, що горе нали, близо до центъра и т.н. В момента той е напълно презастроен този квартал. И аз съм сигурен, че повечето хора, които живеят там, вече не искат да живеят там. И предполагам, че повечето ще станат по същия начин, защото в момента в кварталите, които са Младост, Владислав, Кайсиева градина, нали, там все още е добре. Обаче като презастроят и тях, не знам точно нали, каква е идеята и дали някой има стратегия за това нещо, но явно, че града трябва да почне да се разраства на някъде, където в момента нали, не се разрасва, защото повечето от строежите, те са в съществуващи квартали, с съществуваща инфраструктура, нали, където има канализация, прекарана вода, ток и т.н. Много малко, нали, само някакви ентусиасти хора се строят къщи нали, в вилни зони и т.н., където хем няма канализация, хем няма вода, има ток, ама нали, преди са били някакви лузя или нещо подобно. Ще бъде много интересно, поне за мен ще ми бъде много интересно, след 5 години, къде ще ги строят тези новите строежи. Специално във Варна, защото за другите градове нали, не съм много наясно как изглеждат нещата. Но да, има бум на строителството, строи са много, но аз мисля, че то само ще нали, само ще се, как да кажа, само ще се саморазруши тая тенденция, защото просто няма да има къде да се строи. И някой ще трябва да извади вече много сериозни пари, за да почнат да строят извън града, нали, да правят нови квартали и т.н. И не знам как точно ще изглеждат нещата. Ще наблюдаваме данните, да видим за какво става въпрос. И то ще се покаже. Ако нали, на някой се съмнява в тези неща, които нали, показах, може да си изтегли данните, си ги разгледа сам. Ако някой се съмнява дали данните от НСИ са истински, нали, то вече е съвсем друга тема за размисъл. Това е по тая тема. До година, като НСИ покажат данните за 2024, ще направя пак видео да разглеждаме за какво става въпрос. И за сега това е. Довиждане и до нови срещи. Чао!